Ето та бариера изобщо. Ти ми тежко изпърли от багажа. Не. Виж пилотаж. Ой! Чакай, не! Той е жив, той е терминатор, че. What? Какво става? Какво става? Това първо откида главата. Направо изтупах кинем. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Готвене с Ники Джено и Файс. Никич, какво ще готвим днес? Ами аз съм замислен на много древна рецепта, кюфтета пуска маски. Замесвам каймицата тежко. Кюфтета пуска маски. Звучи скамазно. Изключително скамазно, да бъдем честни. Та, какво ще ни е нужно за целта? Да преробя хладилника. Давай, отваряй, взимаме каймица, кашкавалец, моцарела, пестовица и тежка чернобанска чубарница. Какво е чубарница? Чубрица. Чепанг, ела да ти покажа, ела с мене, да ти покажа къде е чубрицата в моя дом. Тежка кътневица направих. Ето тук стои. Тук стои чубрицата в моя дом. Искаш да я опиташ? Айде ще пробвам малко от твоите чубрица, да видим. Давай, пробвай от моите чубрица. Даже си имаш диванче, посядам си. Да. Това е специално на чубрица. Чубарица. Може да има някакви странични ефекти, но спокойно. Те са нормални. Уж ще водят за полезна, но не е сигурно колко е полезна. Какво? Че че нещо създадих. Май малко си уличка, а? Я че да... Ух, майка. Че да видим. Зелено, виждам зелено. Зелено. Да. Ох, майка. Каква чубрица съм ти дал аз? Ти ако искаш през това време, подготви там каймицата, размързия. Добре, ще даря и фреш малко със свеста. Добре. О, да. Обаче чубрицата стои тежко. Определено е от тежките чубрици. Ой, между другото, виж, тежко сме да си не учи още. Ти понеже си се случила на тебе, не те личи много. Знаеш какво? Я ще направя така. Штоинк. О, чакай, чубрицата удари. Чубрицата удари тежко. Трябва да ни мине малко. Дай да ударим едно сокче. Ударих два сока. И ми мина. Почти. Чакай, трябва. Това е задължително. Как захрамваш? Може да готвим така. Айде. И много трето сок ще сега ще ударим. Два сока по-късно ефектът мине и аз тук подготвам каймицата, обаче ползваме друга чубрица, не от тази на господин Скамаз Файс, защото виждате какво се случи. Да. Тя е много скамазна чубрица. Добре, между другото, знаеш какво забелязах аз тук, що аз нямам хладилник. Имам така, това как се говориш тук за виното? Как говориш? Климатизатор. Да, обаче нямам хладилник. Може би е това тук е хладилника, знам ли. Най-вероятно, някакъв с пуш бутон, така. Штоинк. Да, штоинк. Ма пък имам две печки. Скамазно. Да си имаш. Добре, мляко ще ни трябва пред мама за тези кюфтенца. Его е, тук е. Взимаме го. Добре. Ами, ние продължаваме готвим и ще се би направо в мисията. Да видим господин Скамаз каква кола е приготвил за тази мисия. Вика, то път ще караме с моята кола, да видим. С тежък Скамаз мобил. Това е нашия нов Скамаз мобил. Всъщност, нека изляза, нека ти го покажа. Добре. Ето го нашия Скамаз мобил, човек. 6x6 е това, човече. Йоп. Я да видим как върви, натисни го. Ей сега. 6x6 оффроуд. А ти покажа какво е това нещо. Та сега между другото, аз ти предавам да направим една мисия за Ламар. Само че преди това естествено ще демонстрирам новата G-класа 6x6. Готов ли си? Давай. Върти всички 6 гуми, човек. И върви, бе. Върви между другото, да. И дрифти даже. Нещо, което не очаках от кола 6x6. Защото това е камион, да. Човек. Виж какво е грамадно. Това е... Това е абсолютен камион. Тежък камион. Въртиш 4 гуми. Да, просто е така, но обиги. Чета скамазня. Йоп.
Да. Не сложи waypoint към Омар. Йоп, сложи waypoint към Омар. И това честно казано, нямаше да е възможно. Значи господин Ламар дава стабилни пари, въпреки че си го казва така, доста голям скамаз. И сега смятам да направим една трета мисия за него. Да. Вземем нас сам. Штоинк. Добре. Това нещо между другото много ме кеф. Просто нямам търпение да му изпробваме оффроуд характеристиките. Ти да, изглежда доста стабилно. Скамежно. Тежък скамаз. Скамажието. О, а виж, тук има някакъв скамаз. Виж го е това. Хенри Кейс. Yeah. Оп, изчезна! Тежка скамазня. Та, нека видим какво не е подготвил Ламар. Време е да покажем на Ламар, че сме най-добри скамази, които може да наеме. Абсолютно. След последния скамаз, който правихме за него, нещата не се развиха точно в план. Но ще видим днес какво не е подготвил този скамаз. И няма да му се вързваме така. О, имаме две коли. Пу, аз имам лялата. А те са ни като състоята на каналите, перфектно. Точно, точно. Между другото, да. Случайност? Не мисля. Не мисля. За нас са правени тези скамази. Добре, трябва да отидем до LSIA. Добре. Лос Сантос. И предполагаме за аерпорт, ама не знам. Свим къде не отвежда това. А, Лос Сантос International Airport би трябва. Йоп, да, точно, точно. Обаче, доколкото познаваме Ламар, предполагам пак ще е объркан с някакви кражби, йоп, полиции, нещо от сорта. Mm-hmm. Саш, ви. Ей, моята количка е дърпа, бе. Дърпа? Пак са ни дали различни скамазни коли. Значи са бързите. Трябва да се направим по една такава, като съберем пари. Mm-hmm. Ай, трябва да спасиме Гералт. Съжалявам. Ой. Ай, ние сме на долния е... етаж. Опа. Това ще заобиколим и аз. Това ще заобиколим. Скамазия. Не може да скочим през вазите. Давай. Абе, давай, е от тук. Е така. Ай! Ой! Елегантно. Опс. О, доста елегантно казах аз. Никой нищо не е видял. Това е, виж. Не. Това са новите елементи от моя дизайн. Да. Ще моля минало тук, ще ни пуснат. Айде. Пускай на. Скамаз такъв. Ах, скамазам за скамаз. Не ни пуска. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аз се предавам направо, виж, ето тук има едно скокче. Ой, извинявай. Правихме ги на нищо тези коли. Ей, между нищо. Другото, виж, не знам твоите седалки, обаче моите имат не дървените топчета. А, масажни да? Седалки. Е, от тук дали ще мога да минем? Йоп, дай да видим. Аз приготвям едно оръжие, между другото. Ой, съжалявам. Давам, директно ме имам пръстта. Давай, давай. Давай му, да фуем челата, да фуем падата си. Ай, пак ой. Е полиция. Полицейшън е. Ами... Ще трябва да ги добиваме, май. Я да не... Не бързай да стреляш. Дай се доближим да видим какво става тук. Кво става? Ой! Бягай! Залягай, залягай! О! Как о! Се залягаше? Имаме хидравлика, човек. Хелп! Колата ми стъкна! Верно ли? Да, а, оправих се. Ой! Тук мога и пръснах. Да. Дай, една стикинг бомня на Тамас. Трябва да запазвам между другото бомбички за вратата. Малко пиратки. Ей, аз нямам такова автоматични оръжия. Нищо. Давай, патлака. Патлака днята също играе добри. Игри. Yep. Мисля, че ги пръснахме тия полицайка цяло. Да, между другото, виж, имаме хидравлика, натискаш X. И можеш да я променяш. Ой. Добре. Още малко ченгета има. Може да не е безопасно за... Ой, хеликоптер ста... О, хеликоптер, човек. Какво става? Аз се скирам, че ще умра. Ясно. Пръстахаме през стъклото. Ха-ха, сериозно, лад. Аз мисля, че станаха малко скамази. Дай да скачаме тук в G-Wagon-овицата. И да отиваме ай. Да освободим този човек. Чакай къде? Чакай малко си, бе. Не мога влезна. Давай в багажника. Ууу! Стреляй от багажника. Сега можеш ли да ползваш всички оръжия? Да. Давай. Е така. Минавам, ти хвърляш бомби на задната врата. И добре? Натварваме нашия човек там. Айде, измислихме схемата от затвора. Давай.
Ајде, приготви сам стики бомбата. Давай. Чакай. Чакай, че мога на мога цели. Не мога го цело тук. Оп! Айде! Ой! Бързо, бързо! Айде, качвай се! Айде, дърва! Давай, че ме пръстат, малко съм. Я съм на мисъл, много малко. Аааа, оцелиха ме. Пръснаха ли? Да, да, да. Нещо, поне схемата работи. Трябва само да спазим малко повече. Аз предам този път да разчистим полицейшените преди това. Даже ти предам пак да пробваме така директно с бомба и сфърляме го, за да направим повече звезди. Ей, баунс! Давай. Баунс! Същинска мазия, качвай се отзаде, чакай малко набързай. Обаче няма повече стиките, за съжаление. Нямаш стиките, чакай да ти дам. Как се дропваше? С F11. Дропни стики. Ой. Че малко, как се дропваха оръжия наистина? Ой! Пластира ли е какво направи? Да. Как да я взема? Ао, я не дай зора, мой тумче. Че малко, какво подява ли те статка? Как да се взема бомбата? Не! Фак. Стана скамазия. Между другото, ето ти малко бомби. Дай. И да правим същата скамазня. Ето ги, как ги нареждам. Слагаш бомби. Слагам бомби тежко по земята. Не ми излизат в... Няма как да не ти излизат, what? Да? Ой, сложих една на земята, внимавай. Чек, би. Не ми излизат в това, дето го върта кръгчето с оръжието. What? Какво ти излиза на, на тяхно място? Пак ли бе? Какво съм? Я, кечи се сяло заре в леглото на камионето. Штоинг. И да си приготвим тежките бомби. Чакай сега да приготвим тежки бомби. Ето прокс... Не, не прокс мините. Ами... Стики. Бомбня. Стикитата. Ето. Айде, 25 стикита в готовност. Толкова ли имаш? Да, а ти? 24. Найс. Да. Добре. Ето като тая бариера изобщо. Ти ми тежко изпърли от багажа. Язи. Майко мило. Знаеш как се приплъснах в стената, човек. Да си още не мога да знае какво се случи. Давай. Давай, тръгваме. О, човек е това. Директно лепим на камионето отзаде. Бум! О, перфектно, перфектно. Аре, дебелички. Айде, бързо. Убихаме, какво? Мен да хена мотовня да си знаят. Е, това е. Опит първи. Първи опит, даме и господа. Йоп. Опът ни трябва врата. Да. Нужни са ни вратите и всякаквите работи. Добре, този път ще се опитам да не те катапултирам по този долен начин. Да, внимай. Би било много добре. Да, аз просто така се чарнях, ударих нещо човек и направих връх да на покрива. Ще да загрея. Па! Не! Виж пилотаж. Та пак нямаш врати, сега ще бръснат. Като първият ни опит. Ой, човек е, това е. Дай, трябва да се опитаме все пак. Айде. Ой! Добре, какво да си там? А ти откъде виждаш така тежко? Не знам. Така, прицелил съм се. Дай, приготвили сме се. Ти на... аз съм едната врата, ти на другата. Бум! Оп, отвориха. И се затвориха, лад. Айде. Айде. Да видиш. Ой! Чакай, не! Той е жив, той е терминатор, човек. Обаче аз не съм жив. И аз така. Ой, това е човек. Ти му напълни главата с бомба. Този път ще карам бавничко, няма чакай. Чакай, що скачих тук? А, виж, смъкнете с стъклата, what? Да. За какво смъкнете с стъклата, what? Се, what? Добре. Дай са. Ей! Стой! Внимавай! Не ги...
Гърми още от сега. Може ли да интервютират за по-късно? Добре. Виж... Леко се. В кой съм се ударил от цяло човек? Не знам, всеки път лете като куче. Да, видим. Добре. Подари ще за тези въпрос. Готов ли си? Да. Айде. Ето. Аре, давай да бъде. Чакай. Това си затвори! Що затваряш, бе, бац? Пухай ги. Трябва да ги пукаме, човек. Кофи като искаш и тъй излица. Добре, дай да се сменим този път. Аз качам ето където заден. Че без иска се качих тъжко отпред. Дай ми сега. Давай, давай. Сменяме този път ролите. Давай, мятаме стики бомбовици. Само че този път се отдалечи някъде настрани, за да може да опукаме всички полицаи. Пак оня да си затваря, ако иска да му бяга климатика. Разбрах от какво летиш. Разбрах от какво летиш, е това бордюрче, иска да тестам. Е това бордюрчето. Тичко бордюрче, човек, е това е. Чакай, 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 тук дрифията стана твърде тежко. Добре. Е така, добре, бе, трябва да ни врати между другото. Вратите са важни. Имаме врати? Да. Нямаме предница почти, ама вкарай. На гомла нужда. Ууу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 u Какво ще направим този път? Този път няма да летиш спокойно. Да, установихме така да става скукнята. Тежка е скукня. От коя? От ей това бордюрче. Да, да, да. Е това е. Добре. Те са, внимавам с хеликоптера. Аз предлагам първо да ги поразчистим малко полицейшните. Ой! Чакай, аз чакай сега първо да взривах хеликоптера. Беги сега назад. Оооо! Вземете гранатите си! Виж, разбрах откъде не стрелят. Зад нас. Е, поне е мръсна кола този път. Да, да, да. Той човек преди малко, ако тръкнеш с пръст, разбираш и сигурно ще намериш трихнин. Този път трябва сме много внимателни. Аз предлагам. Преди да започнем да мятаме тежки бомбаци, да разчистим всички полицейшени. Целта. Добре. Аз ще се приготвя все пак стики бомбовете. Но да спрем някъде малко по-надалеч. Ей, той иска да се дърпаме нещо ли? Ей, ш, е лодка. Да спираме някъде зад колата. Примерно ето тук. Насам, не дей да правиш нищо все още. От ей тук. Слизаме. И ги разпуцваме тежко с снайперионетата. Дай, кога си готов? Три. Чакай само, си приготвя снайперионетата. Добре, аз съм готов. Казвай кога. Аз съм готов. Раз, два, три. Тум. Штоинг. Добре. Разстрелвам ги тежко. Смогваш ли? Да. То колко време ще се въргаля, това ще прави червя. Зад нас има, внимай. Зад нас? Откъде бе, човек? Чакай, чакай. Трябва да внимаваме. Идват още някъде от самото летище. Добре. Аз съм супер малко кръв, обаче трябва да внимаваме. Скрий се, скрий се. Как ще си ядеш с чипс? А, аз си издъкувах някакси. Добре, идва хеликоптер. Да, аз почвам хеликоптера. Добре. И аз го почвам. Пуши. Оп, убих пилота май. Найс. Отиде и това. Дай, стига толкова. Хеликоптера е окей. Те тук трябва да ги изнесем бързо. Мятам стики бомбове. А, внимай хеликоптер над главите. Не. Мятам един молотов. Ти си с такова ли го целя? Почти. Чакай, беги, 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 беги! Чакай, че това скъма си! Жив ли си? Да.
Полетел. Айде, човек. Минам пак на снайпер. Добре, така работа няма да стане, ми се струва. Трябва да отидам да... Те идват все повече. По-тежки гови ми набихнатия. Мисля, че стане прозорец. Давай, свали хеликоптера. Да сваля хеликоптера? Да продължаваме напред. Добре. По-добре ситуацията няма да стане. Давай. Давай, давай. Минавам на такова. Стики бомб. Че е този да не затваря само. А, убиха ме, човек. Бах ти лъдницата. Аз ти казвам. Ние сме неандерталци. Аз имам чувство, че правим всичко грешно. Всичко може да стане по толкова по-лесен начин, сякаш. Важното е, че е забавно. Да. Давай. Точно. Този път отиваме, лепим бомбите с Чиоксо. Не по хората, ами по задните врати на... Ооо! Това бронирано чудо. На... Внимай, ой, че пак ще лета. А този път не съм отзад поне. Давай, сега резко лепим, гърмим и го взимаме дебелички. Еса, Штоник. Матка, бързо, давай. Бързо, бързо. Ръка, не, не го гази. Няма. Точно обикаля, бе. Аре, че ме пръсна. Давай, давай, газ, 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 газ. Давай, газ. Мятам им бомби да ги разсейвам. Задаем. О, човек, взехме го най-после. Е, живи спре, бе. Той е този какъв те аутист. Обиколи пет пъти камиона. О, да. Да. Седар оцелен на дроп опс, обаче... Лошта че е само радиатър, не мога да си смена оръжието. А, може. Добре, минах на пиштак. О, добре, че тая G-класа, човек, е бърза. Да, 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 да. Е, перфектно става, значи с схемата си първо отлепяш. Да, да, защото виж, те още не са се осъзнали, оне полицай там се чуеш какво става. Това направо му откида главата. Направо изтупах килима, човек, видя ли какво стана. Ой. Така. Мале, мале. Добре. Тук имаме поле с действие. Ой! Камионе! Спуках му гумата. Само да наспукат те нашите, защото не са бронирани все още. Ай, ай, ой! Ой, може да стане наистина ой. Да не стане штунквация. По штунковицки стане. Може да направят штунк на гумата и айде. Добре. Предпам трябва да изгубим полицаите. О, тоя светофар как се разгуби. Стана на клечки за зъби, човек. Да, добре, дясно тук елегантно. Стигаме до дроп оф. Не е много елегантно, не. Важното е, че все стигаме пак. И полицията даже не ни вижда в момента. Леко, леко. Избяхме на шиваните полицейшени. Ето го. Ема са пред нас има точно полицейшен. Ще забавим да ход. Давай. Той е керов. Натиска. Изобщо да не е като да има камион, който е 6 пъти по-голям от всяка кола на пътя. Обаче, що не видяха, окей. Той не ни вижда. Е. Lose the cops. Трябва да ме очи гетата. Нека... Да, на плажнята да се скинем. Айде. Виж сега този чадър. Влезе знак в отзаря на камиона, виж. Да. Качихме знак. Ето. Ето го знака. О, давай да отидем до дроп-оффа вече. Добре. Дай да отидем до дроп-оффа вместо. Естествено пак по плажа. Чай да спукаме тук на надуваемите неща. О, това се спука. Видя ли, спука се. Да, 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 да. Обинаваме тук от уфродмята. Ей, това е то вниманието към детайла. Айде. Штоинг? Штоинг, бе. Аре, си си бац. И то с такава кола, човек. Всеки с такава кола. Да, бе. Скамази и долни. Гадни, скамази. Йоп. Виж го, дебела къца качи. И пружини. Клекла. Да. То даже не са пружини. Моя въздушно лухачване. Ще направи штоинг. Сако ми кажеш, това е първа част мисията. Добре. А, ето. Мишън паст. Най-после човекс. Това е то. О. От първият път 12 чисти бинки. Да, да е стабилни пари и XP. И ран къпче. Това път съм доволен от Лема. Да, да, да. Не беше толкова скамазен. Толкова пъти, що минахме на това летище просто. Ще го запомня. Yep.
Беше забавно, беше забавно. Естествено. Надявам се на вас да ви било забавно. Йоп. Опси Дейзи и тежко изкамазихме поредната мисия. И да. Сега между другото имаме една идея. Да изхвърнаме хората на плажа. Това е то. Бум. Не, да изхвърляме точно. А, защо си прозрачен? Ой, гони ни полицията. Трябва да бегаме. Ти си прозрачен. Ти си прозрачен. На прозрачен. На прозрачен ли ще се обиждаме, а? Ой! Тежко ми влезна. Щях да влезе в купето още малко. Оф! За втори път, човек. Да. А, е, това е. Аз ставам кеша в банката. И колата стана прозрачна. Ей, прозрачен. Много прозрачен. Много сме прозрачен. Чувствам се като медуза, човек. Да, да, да. Добре, аз сега ти предлагам, така иначе минахме мисията. Мисията. Защо пък да не отидем да поразпуснем малко на плажа? Има една активност, която искам да изпробвам от супер много време. Айде. Сега двамата с теб, ще направим една течка и ще онгваци ето тук. Ой! Да. О, чакай, на коса. Пребоедисах дървото за малко. Да, на тази штуркваци, за която говориш. Оп! Нещо ма няма, само са цунка. Елегантно. Елегантно. Я, може да мине през това езеро? Без проблем, тежка човек. Луквица. Тежка луква. Тежка луква, наистина. Ей! Ай, засада ветата. А, виж го то. Тустия. Глед го тустия. Аз от дясно гледам. Дай му, дай му, дай му. Ще не мога се бие. Аз съм на такъв молд. Да, на такъв молд. Как си го прави? Натискаш M и... Enable Passive Mode, там Disable трябва да ти пише в случая. Да, добре. Я, гледай нещо само. Погледай тъка нещо. Ще ти си прозрачен. Давай. А, фак. Не може да направя това, което искам. Damn it. Е това ли? Штоинг? Е това да. Штоинг! Е така. Штоинг! О, тежка погреба. Йоп. Добре, добре, да пробваме. Тия... АТВ-те или джетове? Джетове. Да, той има е само едно АТВ. Дай, джетовици. Джетовици. Кой джет си избираш? Той ми яра червеншки. Айде, аз съм с жълтия. Да скачим. Штоинг! Добре, преплува под самия джет, е това е просто. Добре. Е, това е. Аре да пробваме скок. Скок. Аре да видим. То виж, той има някаква писта. Да. Това ще е яко. Как се карал? Ти виждаш ли откъде се карал? Не, нямам идея. Дай да направим едно скокче и после ще се върнем да разгледаме самата писта. Добре, ой. Е, тук от Kia се засилваме и да направим по едно скокче, ако искаш. Чай, къде си? Ето тук. Ай, идва. Що инквация? Ой! Тя ще се разбира стълбата. Три, раз, две, едно. Да, едно, дай. Къде е скокчето? Къде е скокчето? А, ето го. Направо само. Ааа, разминах се, човек, ето това е. Аз скочих тежко. Тук има едно друго. Демет. Ламар ми звъни. Ооо, колко близо бяхме. Това е най-село между другото, но ме кеф как се управляват самите джетове. Има нещо скамазно в тях. Да, има ли състезания с джетове? Това ще е яко. Штоинг? О, много яко се скача обаче. Да, аз сега ще пробваме това. What? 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 Кво стана тука? Кво стана, човек? С хакеристи. Да. Кво е това, бе, човек? What? Да даде малко кешовица. Да. Да помята малко салфетки, така парички. Да покаже най-добри сме най-добри. Да. О, водата ли забима? Да. А що няма оръжие? Човек, аз налагам някакви. Ти имаш ли оръжие? Ме ми взе всичките оръжие, то хакеристи. Не, нямам никакви оръжие във водата. Е, това е. Дай, убихам. Прибивам някакви хора. Дай, да го сгънем. Другия. Виж, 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 виж. Кво стана? Боб, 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 боб. Аз съм акула. Штоинг? Е, дами и господа, за съжаление, виждате, че този хакерист напърно ни взе оръжията и не направи на нищо. Йоп. Сега започваме от нулата, но ние сме двамата скамази и ще се видим отново в следващия епизод. Ако този ви е харесал, не забравяйте да приплеснете лайк бутоните и да се абонирате за канала. Е, така го направите. Опа, не, друг иска да... Штоинг. Е, така, штоинг. Е, така. Оп, е, да, ми фръкне шапката направо. Ето. О, двойна штоингувация, човек. Штоинг.
Штоинг! Да. И е така искаме да направите с лайк бутоните, също така направите това и с балончето на канала на Никича, кой ще ви излезе сега. Штоинг! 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 И тежко се преплеснахме. В следващия епизод. Чао! Чао!